Представяме ви зимното ватирано водозащитно яке призма в син свят. Ветрозащитен модел с качулка. Якето има сигнални елементи, два долни джоба и един надграден. Якето е с ластични маншети. Към него можете да поръчате и полукащ ризон от същата серия, отново призма, направен от полиестер. Два долни джоба, два задни джоба и един надграден. Полукащ ризонът разполага с халка за чук и има регулируеми през рамки. Освен полукащ ризонът и якето, можете да поръчате и панталон призма, полиестер, същата серия. Панталонът има два предни джоба и два задни джоба. Отново сигнални елементи, направен от 300D полиестер Оксфорд. Тези три части можете да ги купите в комплект, може разбира се и отделно. Линковете ще намерите в описанието на видеото.